днес се завършвам с нов епизод на Clash Royale. Преди да започна с видеото, ще ви кажа две неща. Първо, както виждате, няма никакви честове за отваряне. И второ, благодаря на хората, които ме приеха в ето този клан, защото буквално те събират честа на втория ден. Буквално, в смисъл, само да донейдем. Един приятел, който беше в този клан, ми показа на втория ден го бяха събрали. И те ме приеха тук, всъщност. Да. Ето го и дека, с който ще играем днес. Както виждате, дигнал съм малко купи. И така, окей, малко да намалим. И започваме. Така. О, мен не. 11 левел. Не знам какво трябва да пусна на този мортър. О! 11 левел. Какво? What? Кой да му пусна на този мортър? Не! Какъв е този демидж, бе? Май ще има фейл тази битка. За нас. Малко прецакване. Да видим дали ние ще успеем да направим горе-долу толкова демидж. Почти. Хайде. Давай. Няма да успеем. Май ще има фейл. Усещам. Какво е това нещо, Какви сте коли? За пръв път с този дек ме играят с мортър. Аре, бе. Какви сте хора, бе? Няма Марус. Тежка битка. Нямам елексир. Сега ще пусна Royal Giant. Стига де! Добре, той е на Зе. Просто не знам какво да кажа. Той е на Зе просто. 5 лево! Давай! Аре, бе, взимайте, бе. Няма какво да му игра сега. Голям фейл, голямо чудо. Давай. Не. Са тук. Не, къде ги пускам, бе? Тежък фейл ще има тук. Сещам го. Не, тук е фейл просто, не знам. Той ще наземе просто, той няма как. Аз какво да му играя? Давай. Сега един Royal Giant. Ето. И аз какво да ти пусна, бе, момче? 10 лева Royal Giant, 11 лева мортър. Аз какво да му играя просто? Нямам шанс с тази битка. Давай, момче, ари, бе. Как може такъв фейл? Поне наравно трябваше да останем. Ари, бе. Давай. Поне наравно да останем, ще съм... Сега ще пусна Royal Giant, няма какво друго. Давай, само не взимай. Само да те фризна. Един скриншот хубав сега ще направим. На 9. Добре, не беше фейл. Но не беше победа. Така, лидера.
Да започнем още една битка. Така, сега. Чакаме 10 елексир. Охо! Охо! Голям спам! Голямо чудо! Не. Мрази Ламбърджак. Мрази Ламбърджак просто. Мрази го като карта. Поне ако ми играят с него го мрази. Ако го имам, ще се радвам. Охо! Чакай! Не! И... да видим, поне ще направим доста демидж. Давай! Ще я вземем, няма как. Едни ароси съм готов. Или лок. Така. Сега направо да почваме другата, че да не атаква и тук. Така. Давай. Оп! Дори не ми трябваше арос или лок. Дали не се отказал или... Ще играем па, ако се отказал, добре. Защото не пусна нищо, не го изгледа. Май се отказа този. Като гледам. Май наистина се отказа. Да му справим просто всичко. Дап, отказал се. Давайте де. Да видим се. Сега просто едни елит барбс и е готов. Давай. Дори нямаше смисъл от лога, но поне да става малко по-бързо. Да, знам, че няма смисъл от арос, но както казах, да става поне малко по-бързо. Давай всичко спами. Давай. Това исках. Браво. Silver chest. 3 краун, тъкмо за краун чест. И така да видим. Gold. Джемове, 3 джема. Миньони. Гоблин ганг. Фурна. И мирър. Това е добро, защото миръра ми е малък левел. Така. И да, хора, благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала ми. Слушайте лайк бутона и ще се видим в следващото видео.